Здравейте хора, здравейте всички, поздрави на тези, които са си купили Lenovo, но ви го продават с Windows 11 Home, а вие искате да се инсталирате Windows 11 Pro. Имате всички версии, избрали сте си вече езика, на който искате да бъде инсталиран Windows и очаквате да се зареди инсталационната програма. Така, този прозорец, който всички познавате, минаваме на Next, на следващия прозорец, инсталиране сега. И изчакваме програмата да зареди и да отвори прозореца, на който трябва да изберем каква версия искаме да се инсталира. Обаче, както виждате, това нещо не се случва. И така, излиза ви лицензното споразумение. Какво е решението? Тук не може да направите нищо друго, освен да си угасите лаптопа. Готово. Включвате си отново лаптопа. Какво трябва да направите? Отваряте си, например, ето, нотните бележки се отваряте. И тук трябва да напишете ето този код. Това е всичко, което трябва да напишете. И след това запазвате текстовия файл. Пазване като. И сега ето тук ei.cfg. Това е името на файла. След това запазвате, затваряте го. Така. Сега това, което трябва да направим, е да преименуваме файла и само да изтрием разширението текст и точката. И да остане другото. Така, ето, отивам на него. Избирам да се изтрива. Така, ето, изтривам текст и точката. Това е всичко. Сега от тук, като натиснем Enter, се появява един нов прозорец. Този нов прозорец остава само да потвърдите, че сте съгласни. С което преименуването приключва. Сега това, което трябва да направим, е да копираме този файл в нашата инсталационна флашка в директорията Source. Така. То отваряме си нашата флашка. Отиваме на директорията Source. Отваряме директорията Source. Така. И ето този файл. Просто го хващаме, слагаме го тук и го пускаме. И той вече е копиран. Сега изключваме компютъра. След като компютърът ви угасне, го включвате отново, но този път да се зареди от бутващата флашка. Така започва зареждането. Ето, отново се появява познатия ни стартиращ прозорец. Тук отиваме на инсталирай сега, като първия път беше лицензно споразумение. Както може да видите, се появи да очаквания прозорец, в който вече можем да изберем дали искаме Pro версия или някаква друга. След това даваме Next. И ето отново лицензното споразумение. Докато първия път то се появи директно и ни даде възможност да изберем какво искаме. Тук вече знаете какъв е процеса. Това беше от мен. Благодаря ви. Поздрави на всички опасни хакери и до нови срещи.